Мярката се налага, тъй като все още има непродадени активи на дружеството за близо 20 000 лева. Ликвидаторът е предприел съответните действия по осребряване имуществото на диспансера, съгласно решение на Общинския съвет да открие производство за ликвидацията му, считано от 18 декември миналата година. Тогава е определен срок за извършване на ликвидацията до 12 месеца. До сега са изготвени оценки на собственото имущество на дружеството от лицензиран оценител и са проведени 8 търга за продажба на вещи, но все още има такива, за които липсват потенциални купувачи. Оставащите задължения на дружеството са близо 26 000 лева. Предложението за удължаване срока на процедурата по ликвидация с още 3 месеца до 18 март 2014 година е и поради факта, че активната дейност по осребряване имуществото на дружеството не е започнала от момента на вписването на ликвидатора, а е забавена поради отписване на сградата, ползвана от кожния диспансер, въз основа на заповед на кмета на община Русе и последващо решение на Общинския съвет за приемане на началния баланс на дружеството. От местната администрация считат предложението за основателно. Предстои да бъде гласувано на сесия на Общинския съвет.